мисля да минем през сряд средата на Враца. А? Сряд средата на Враца мисля да минем. Де помниш? Да се разхем да... Ти минава ли си през Враца? Не. Те ли бе? Че бъда права Враца. Не, да, да знам. А. Жена ти от Оригион. А. Знам ли... Най-много до Монтана съм ходил. Как? Най-много до Монтана. До Монтана сте ходили. Тюри транзит 200 метра. А? Тюри транзит 200 метра. Долу. 27. Аз един път и по инерция, изнече по инерция ми правиха ремонт на пътя. Бяха го затворили. Между Враца и Монтана. И аз идвам от татъка към Монтана. И зачудих надясно ли, наляво ли. И завих наляво. Карах и гледам Криводол. Тия хора Фейсбук знаят ли? Ало? Еми... около Враца. Даже ето табелата на Враца. Кажи бе, татко. Еми след малко. Не можеш да ма чакаш ли? Еми какво ще правиш, като не можеш да ма чакаш? Какво? Имаш състезателна кола от баба Васка. Добре ще... Да, после ще ми я покажеш като дойда. И аз нямам търпение да те видя там. Още малко. Еми, като дойда ще ме видиш. Като дойдеш, ама видиш. Еми, като дойда тогава. Играй сега там с Алекс. И аз като дойдеш, ама видиш. Да. Да. Продължете надясно. Да. Тъй си мислиш ти. Сега ще го видя. Карайте 3,1 км. Какво? Преизчисляване на маршрута. Пригответе се да завиете надясно след 1 км. Стой, ти който стоях, не се разбрах. Никой не те слуша. Айде, че не мога повече да чакам. Цели ли? Да. Сега ти какво бавно, защото... Ще ти беше пресичат всякакви... елементи. Ето, град голям.
отямка за хотела детска Тодора врата. Пригответе се да завиете надясно след 790 метра. Това да не са майни ли легнали си полицаи, ела? Преизчисляване на маршрута. Пригответе се да завиете надясно след 580 метра. Малите, наближавате противопожарна служба. Осигурете предимство. Ето да са. Проверка. Аркадаш. Се тръгнаха зад нас да ги... Се зад някой трябва да тръгнат. Иди срам. Чакай, аз почули съм фарове, да не да приказвам много, да се фарове включаме също. Да не да ме блокират. Да ми играят сечен отпред. След 300 метра завийте надясно. Стига стоят надясно, караме направо. Трябва да си в час. Забранено от влизането. След 60 метра завийте наляво.